покана за 18-тия рожден ден на Ани. Ние, Асен и Златка, имаме удоволствие да поканим всички приятели и роднини на 18-тия рожден ден на скъпоценната ни дъщеря Ани. Тържеството ще се състои в китайския ресторант на Рашид. Хвалението ще водят брат Ицо заедно с Асен Михайлов. Очакваме ви! Завесата на храма се раздра и в присъствието ти влизам всякога. И с тази добър си, Боже мой. Ба, обичам те много. И всичко си за мен.